Морген, макарончета, станахте ли? Събота, 17 ли е днес? Забравих вече да гледам календара. Какво ви става, хора? Юли месец 24/7 доставям. Денонощно, деня и нощта. Някъде около Плевен. Около Плевен. Покривно, панелчи, 5 ребра. Най-много искат и 5 ребра. Бати макарон го има. Червен, 4 см с 5 ребра. Пет вълни, 5 гофри. Разгледай профила. Поинтересувай се малко. Утаи се в един ъгъл. Обади се с точни размери. Смятаме веднага. Поръчка, плащане, получаване. Годзила мога да я карам само аз. Чингис Хана, термопанелите, Макарона Холдинг.